сега ще ти покажа най-добрата ми приятелка Оравдата как танцува, но първо ще ви покажа бруталния залез за милионен път. Но да. Просто нямам думи, хора. Брутално е. Пожелайте късмет на Дани в коментарите да не вземе да се пребие пред камера, защото и да се пребие Дани ще го кача. Айде, давай! Снимам те. То пазе, че стана, бе, батко! Който спрях да снимам, Дани си удари главата. Ето тук. Кажи на приятелите ни. Боли се. Морето! Морето! Чакайте да видите морето! Може ли да ми видите въртанията? Да, сега, чакай. Да видите въртележката. Другите панахата първо поле. Стъпих на криво, батко.